Гробът на Атила е в Добруджа. Там е и прародината на този велик човек. В настоящото видео аз ще ви предоставя достатъчно информация, която ще ви позволи да разберете, че нещата, които казвам, са истина. Винаги съм казвал, не ми си доверявайте, проверявайте и ви съветвам за пореден път да проверите информацията, която ви давам, а тя е от изключителна важност. Да започнем с малко история. Атила несъмнено е един от най-важните личности на късната античност и ранното средновековие. Благодарение на неговата дипломация и водените от него военни действия, Рим отслабва значително и само 20 години след смъртта на великия владетел на хуните или на скитите, както ще разберем след малко, Рим пада. Рим пада през 473 година и така става възможно да се появят и други държави. И това е благодарение на Атила. Разбирате ли? Той създава условията. И ето за това не е пресилено да се каже, че Атила е един от най-важните личности на късната античност и ранното средновековие. Това е причината днес унгарци и турци да претендират за хунско наследство. Но да имаш претенции към нещо и истина да е на твоя страна са две напълно различни неща. За тези от вас, които не са гледали моите предишни видеа, както дългите, така и късите видеа за хуните, ще дам малко обща информация. Най-ценни сведения за Атила и неговите хуни ние получаваме от непосредственият свидетел Приск Панийски. Приск прекарва известно време в резиденцията на Атила, говори лично с Атила, общува с хората от неговото обкръжение и има най-добрата представа за това, кои реално са Атила и неговите хуни. В своя труд Приск Панийски употребява многократно изразите скити, царски скити, когато говори за Атила и за неговите хора. И официално скити са изчезнали от историята, но това разбира се е пълна глупост, защото се касае за един огромен народ. Един огромен народ, който побеждава персите, който побеждава египтяните, огромен народ, който заедно с мидийците събаря и империи на изтока. Разбирате ли? Говорим за един огромен народ. И този народ се е изпарил така в нищото, както се изпаряват и траките, според учените. Няма такова нещо. Скитите никога не са се изпарявали, те просто са получили едно ново име. И всъщност не точно ново име, благородническата прослойка е получила ново име. И това ново име е Унии. Самото название Унии е старобългарско и означава по-добри в смисъл на благородни. Това е названието на благородническата прослойка на царските скити, към които принадлежи на Атила. А самия факт, че старобългарският език дава обяснение на това име, показва, че нашият език, че ние сме свързани с тези хора, към които принадлежи Атила. Те не са случайни. За тях нарано, или един от нараните автори, които ги споменава, е Херодот, а пък Стефан Византийски дава ценната информация, че въпросните скити, тези от Добруджа, тези от Европа, са тракийски народ. Тази информация е неудобна и често бива премълчавана, защото да бъде свързан Атила с местните народи на Източна Европа и най-вече с нас българите е табу. Ако бъде призната връзката между българи и хуни, то се търси някаква прародина в Азия, но реално няма такава прародина в Азия. Благодарение на един наш сънародник, Никола Тодоров, и всъщност благодарение на неговия анализ на трудовете на Херодот от различни издания, ние днес знаем, че най-старата Скития се намира край делтата на Дунава, т.е. в Добруджа. Там е най-древната Скития. От този регион скитите започват своята експанзия в различни посоки. На юг те няма как да я започнат, защото на юг са техните роднини траките, но започват експанзия на север и на изток, като на изток стигат много, много далеч. Има скитски колонии не просто в Средна Азия, има скитски колонии дори в Китай и Индия и това спомага за възникването на недоразумението, че виждали, скитите са някакъв азиатски народ. Англичани имало в Индия, англичани имало и в Китай, но това не прави англичаните азиатци, нали? Въпросът е такъв, че когато е изгодно, определени хора се изкарват азиатци, а други, които също са били в Азия, не, те само са колонисти. Разбирате ли? Тук се касае за един ужасен двоен стандарт. Общо взето, хората, на които принадлежи Атила, са древни балканци, които от незапомнени времена
обитават нашата Добруджа и, разбира се, румънската Добруджа, но след време, понеже стават голям народ, идва експанзия и те се разширяват, преселват се в различни региони, както на Европа, така и на Азия. Темата обаче е друга. Темата е не произход на скитите, не техните колонии, а това къде е погребан Атила. Ще ви дам своите аргументи, но ще ви дам и интересни сведения за самото погребение на Атила. То е описано от Йордан, който несъмнено е ползвал по-стари автори, понеже пише около един век по-късно. Тоест, ползва сведения на хора, които са живели доста преди него. Какво казва Йордан? Атила е бил поставен в някакъв златен ковчег, после в сребърен ковчег, после в железен ковчег, и това трябва да символизира мощта на този владетел, оплакане от своите хора, но оплакването е много интересно. Йордан казва, че такъв велик владетел не било редно да бъде оплакван с сълзи, а с кръв. И затова неговите хора отскубнали кичър коса, и набраздили лицето си с страшни белези, явно с върхове на стрели или с ножове. Сега това е един много особен погребален обред и този погребален обред е описан около 1000 години по-рано от Херодот при скитите. А какво каза Приск Панийски, очевидецът Приск Панийски за Атила и неговите хора? Че те са царски скити. Погребалните обреди са нещо изключително важно. Разбирате ли? В древността никой не е смял да се отклони от бащините погребални обреди. Погребалният обред е бил нещо, което се е спазвало извънредно строго. И за да може да видим ние погребални обреди при Атиловите хуни и погребални обреди при царските скити, които са идентични, това означава, че Приск Панийски е имал пълното право да нарече Атиловите хуни скити. Аз вече обаче споменах, че въпросните скити са наречени и тракийски народ. Не случайно Атила се кланя на тракийския бог на войната Арес, който е почитан под формата на голям железен меч. По този въпрос вече съм правил кратко видео, вие може да потърсите в архива. За да може Атила да почита тракийския бог Арес под формата на голям железен меч, това означава, че бог Арес спада към религията на Атила, която е религия и на старите скити, и разбира се на траките, от които произлизат самите скити. Какво става още на това погребение? Йордан описва, че в чест на Атила са проведени конни надбягвания като някакви военни игри. Абсолютно същият обред описва Хеланик при погребението на одрисите. Той казва, че одрисите оплакали своите паднали в боя другари, изпили огромни количество вино и организирали конни надбягвания. Никой обаче, никой историк не се наема да сравни тези два погребални обреда. Този на одрисите и този на хуните. Защо? Защото е неудобно да се прави връзка между хуните на Атила и древното балканско население. Но фактите си факти. Аз съм напълно уверен, че 90% от вас даже не са чели работа на Хеланик, в който описва особените погребални обреди на одрисите. Иначе бихте направили веднага връзката с погребалните обреди, които извършват Атиловите хуни при погребението на своя велик цар. Ние видяхме, че тези погребални обреди могат да се разделят на две части. Една част е засвидетелствана от Херодот при древните скити, при царските скити, чиято прародина се намира в Добруджа, а друга част, тази с конните надбягвания, с оплакването и изпиването на голямо количество вино, я срещаме при одрисите. И така ние отново намираме едно потвърждение на твърдението на Стефан Византийски, че скитите, или наречени по-късно Атилови хуни, са тракийски народ. Както вече казах, скитите или хуните са много ревностни към погребалните обреди, изобщо към гробовите на своите предци. Ние разполагаме с една история на Херодот за това как персите през 6 век преди Христа се опитали да покорят скитите. Скитите обаче никога не се строявали на бойното поле, те просто се скитали. И тогава цар Дарий пратил пратеник при скитския цар Идантирс, който между другото носи тракийско име, и му казал: скит, кога най-после ще намериш смелост да се изправиш срещу моята армия? Тогава Идантирс отговорил: слушай, персиецо,
не ме интересува какво искаш ти, не ме интересува какво правиш ти. Аз правя това, което съм правил винаги, правя това, което са правили моите предци, скитам и своята земя. Ако ти обаче оскверниш гробовете на моите предци, тогава ще видиш дали искам да се бия и ще опиташ силата на скитското оръжие. Така, за пореден път разбираме колко силна е традицията на скитите и каква огромна е тяхната почит към гробовете на предците им. Така, Атила обаче не умира в Скития. Резиденцията на Атила в средата на 5 век се намира в Панония. Пак е на север Дунава, някъде на територията или на Унгария, или на територията на Западна Румъния. Много е трудно да се каже, но това в случая е без значение. След смъртта на Атила, неговата държава се разпада и несъмнено неговите синове вземат тлените останки на своя баща и ги принасят там, където е прародината на скитите или нашата Добруджа. Ние имаме сведенията на Йордан за това, че след смъртта на Атила, част от неговите хора и по-точно част от синовете на Атила успяват да се договорят с Римската империя и да получат земи в границите на Римската империя. Една част получава земи край Кастра Мартис, това е Видинско. Това е един много интересен регион, защото точно от този регион, според сведенията на Манасиевата хроника, може би около 50 години след смъртта на Атила, българите започват да завземат своята земя. И повтарям, мястото, което е дадено на Атиловите хуни, край Кастра Мартис и във Видинско, е същият регион, от който българите започват да освобождават своята земя около 40-50 години след смъртта на Атила. Знаем, имаме подробни сведения и за други земи. Йордан разказва за това, че някои хуни получават земи край Искус, Утус и Алмос. Това са Искара, Вит и Лом. Най-важното обаче е нещо друго. Ние получаваме сведения за това, че най-малкият син на Атила, този, за когото Присказ казва, че е предсказано, че ще наследи или ще продължи рода на Атила, на него е дадена малка Скития. Всъщност нейното правилно име не е малка Скития, а най-древната Скития. Това се явява Добруджа. Там на Ирник е позволено да остане и поне според мен, несъмнено Ирник, бивайки любимият син на Атила, е взел тлените останки на своя баща и ги е погребал там, където са били и гробовете на по-старите скитски царе. Къде са тези скитски некрополи? Аз не мога да кажа. Дали са оцелели до много време, също не мога да кажа. Но аз ви предам сведенията, които са на мое разположение, представям ви своите аргументи, представям ви своята логика и оставям на вас да прецените дали моята логика е издържана или не е издържана. Знаем със сигурност, че след 453 година Малка Скития или нашата Добруджа е във владението на Ирник. И този регион е много интересен. Докато региона, който е край Видин, е интересен с това, че оттам българите започват да освобождават своята земя по сведенията от Манасиевата хроника, то по други сведения, тези на Йоан Никиюски, хората на Ирник, тези, които живеят в Скития, са и хората, са фактически предци на хората, които помагат на тракиеца Вителиан при неговия бунт срещу император Анастасий. Тракиеца Вителиан, който води хуни и българи. В някои случаи се казва хуни и българи, в други случаи се казва само българи и съюзници. Но в случая е важно това, ние разполагаме със сведения, че там, където са настанени хуни, по-късно се говори за българи. И причината е в това, че се касае за две изключително близки родствени групи. Реално Атиловите хуни са познати като скити по времето на Херодот. Но тези скити са тракийски народ по сведения на Стеф Византийски, също така и по сведения на тяхната религия. Вече казах за меч на Арес. Херодот казва, че скитите издигат ултари единствено и само на Арес, когато почитат под формата на голям железен меч. А пък Атила, 1000 години по-късно, също се кланя на меча на Арес, представен като голям железен меч.
Това са изключително важни неща. Това са изключително важни неща. Според мен са изключително важни аргументи, които накланят везната в полза на виждането, че гробът на Атила се намира някъде в Добруджа, някъде край делтата на Дунава. Така, има още много неща, които могат да се кажат, но аз не желая да ви губя времето с дълги видеа. Представях ви най-важната информация. Обясних, че най-древната Скития се намира в Добруджа. Обясних, че самите скити са наречени тракийски народ. Обясних и това, че след смъртта на Атила неговите хора получават земи, като започнем от Видин, да стигнем чак до Северна Добруджа. И реално днешните жители на Северна България се явяват пълноправни наследници на Атиловите хуни. Защо? Защото няма сведения тези хора, след като им е позволено да останат в границите на Римската империя, да са били избити до крак или да се напуснали. Просто няма сведения. Ако няма сведения, значи те са останали. Останали ли са, те се явяват предци на днешното население на Северна България. Именно ние, българите, имаме пълното право да се наречем кръвни наследници на Атила и неговия народ, царските скити, тези, които унижават персите, тези, които карат египтяни да коленичат, тези, които заедно с мидийците събарят империя в Ориента. Разбирате ли? Разбирате ли за какво става дума? Разбирате ли каква кръв тече в нашите вени? Ние сме хора, които променят историята. Ние сме потомци на хора, които са ковали историята. И е редно и ние самите днес да започнем да се държим като такива, като хора, които сами определят своята съдба, а не чакат да им се каже нещо или някой от някъде си да ги похвали. Не. Съдбата обича смелите и преследва слабите. Ако искам да оцелеем, трябва да сме силни, за да може да ни обича и съдбата. Приятели, ако сметнете моята дейност за добра за България, за добра за самочувствието на българите, ще ви бъда благодарен, ако подкрепите моя канал и използвам средствата предимно да платя на един млад човек, като ми раздобява видеята, а на мен да ми остане време и да почивам, и да извършвам нови и важни проучвания, които са необходими за нашата история. Искрено се надявам това видео да ви е допаднало. Искрено се надявам и следващото видео да ви допадне. Това бе за днес. Бъдете здрави, бъдете българи!